Гличим през реалността. Един жълт турко, кученце акула, моята банда. Виртуална експлозия, нов левел без пощада. Хайпер скорост! 3M скуката от тая локация. Овердрайв! Не е истина, това е симулация. Само тренираме сега! Ей, Ивот много готин. Той е много богат и най-готи. Студена стая, бели стени, виж го. Това нещо е като кокошка. Майка ми толкова дебела. Мърквай сега, то е много готино. Обаче той е толкова тъп, че знае как да пише гангстер музика. Ало, ало, чуй тука малко вместо и пука. Хич не пука. Чуй тука малко вместо и пука. Хейтерите, аут. Чуй тука малко вместо и пука. Само ние. Чуй тука малко вместо и пука.